братята Иво и Станислав Драмове, веднага след матча между тях за Купа Виктория, в който канадския Queen's University Gaels постигна пълен обрат срещу Пловдивския Виктория Волей. Двамата май за първи път излизат един срещу друг в официален матч. Какво беше усещането да играете брат срещу брат? Аз бях много притеснен, лично аз, но смятам, че цяло отбора много добре се представи и по време на матча притеснението се отмина и се разиграхме. Аз съм изиграл повече мачове и не бях малко пренавиден, ама не бях толкова притеснен. Но очаквах аз да бъда притеснения и другите да са по-отпусти в отбора, в моя отбор. Но накрая се оказа, че като започнем те всички са толкова по-притеснени и просто това много ме очуди, но се радвам, че все пак успяха в третия гейм да захапат малко и да постигнем обратно. Много се радвам, че успяхме да бием. И особено отбор, в който съм играл преди това, така че сладко е да обърнеш 2-0. Стене, за тебе имаше ли тръпка, особено когато поведахте с 2-0 срещу батко ти, нали, така, идеята да победиш по-големия си брат? Имаше. Аз преди матча се бях настроил, че няма как да ги бием, но след като взехме 2 гейма и повярвах, че можем, но явно имаме слаба психика. Добре, иначе батко ти сега е тук за празниците, може да се каже, макар че и служебно с волейбола. Успяхте ли да отпразнувате празниците заедно? Да се разтъжите ги събрахме заедно. Събрах от Канада и от Виктория ги събрахме заедно. Много хубаво се получи, защото много им хареса и мен това много ме радва, защото все пак го организирахме. И така имаше малко напрежение дали ще им хареса на всичките, дали всички са доволни. Но страшно много им хареса и София, и Пловдив, и най-вече новото година с стария отбор. Добре, Стенли, батко ти върви, нали, пробива път напред, играе за чуждестранен отбор, получава хубаво образование в Канада. Ти така вървиш ли по неговите стъпки или смяташ ли да тръгнеш по тези стъпки? Има още много време, не съм решил окончателно, но смятам с волейбол се занимавам по-сериозно. По-сериозно смисъл, по-сериозно от университетско ниво или? Ясно. И аз бих се радвал, ако той това го направи и го подкрепям напълно това. Добре. И ти нещо да кажеш как се развиват нещата при тебе в Канада? Добре се развиват нещата, малко слабо отбора сега. Много контузии имахме в първия полусезон, разпределителите са нови и е малко по-трудно да се сработим, но почнахме да влизаме в темпото. Върна се диагонал, който ми беше основния. Не успя да играе сега в този мач, защото нещо нямаше добра сработка. Но така влизаме в ритъм и се надяваме за втория полузон по-добре да се представим и да се последим за плейофите и там вече каквото стане. Твоите съотборници и треньорите също, така как им се струват условията за волейбол при нас, особено в сравнение с това, с което разполагат те в Канада? По-различно им се струват, но примерно хотела и всичко в София беше перфектно и няма как да се оплачат. Малко е по-студенчко в залите тук. Сега свикнали са на по-хубаво, но те знаят какво да очакват. Много са впечатлени и от нивото на по-малките, тъй като знаят, че те са 9-7 или 9-6 набор. Това наистина много ги впечатли. Така че като цяло аз мисля, че много им харесва. Много са впечатлени от волейболното ниво в България и като цяло отношението на хората към волейбола тук. Добре, и накрая според вас, вашите родители естествено бяха на трибуните за този матч. Според вас за кой отбор викаха да спечели? Те казаха, че ще викат Драмов. Това беше в рамката на шегата. Желая ви и на двамата успех. И дано да се срещнете един срещу друг един ден на далеч по-високо ниво от това.